Ни днес самолет с 12 души на борда падна на брега на Дунав близо до Русе. Проведе се операция по издирване и спасяване на пътниците. За щастие това не е реален авиоинцидент, а тема на едно от най-сложните и мащабни учения в страната. Наталия Йорданова ще ни разкаже повече сега. Наталия. Добър вечер. В тренировъчната операция се включиха представители на абсолютно всички аварийно-спасителни служби в държавата, организирани от Гражданската въздухоплавателна администрация и пожарна безопасност и защита на населението. И да, наистина избран беше възможно най-сложният и труден сценарий. Самолет е паднал до реката, а брегът е на трудно достъпно място. В операцията участваха освен на наземната аварийно-спасителна техника, два кораба на граничната полиция, катер и хеликоптери от авиобазите в Чайка и Крумово. Легендата на учението. Самолет с 10 пасажери, двама пилоти, излетял от Букурещ за София. Минути по-късно изчезнал от радарите. Около 9:30 сутринта постъпили множество сигнали на спешния телефон 112 за силен тътен и пожар в местност Стълпище край Русе. Самолет се е разбил на метри от брега. За минути на мястото на инцидента пристигнаха екипи на пожарна полиция и спешна помощ. В издирването и спасяването на хората се включиха и кораби на гранична полиция, водолази и хеликоптери от две авиобази. Единият с медицинско оборудване превози тежко пострадал до болница. Втори хеликоптер успя да евакуира паднал човек в реката. Хеликоптер от Чайка, който е военноморски хеликоптер и той работи, както тук над река, работи и над море, когато трябва да се облети, да се дигне човек от водата. Авиационен инцидент над река бе възможно най-тежкият сценарий, избран за учението. Самият терен, виждате, е пресечен, има хълмове, има височини. Реката, разбира се, защото това осложнява дейността. Още повече по този начин отработваме и водния компонент. Катери, водолази. Основното е ликвидирането на пожара във въздухоплавателното средство. Своевременното изваждане на пострадалите. Близки години такъв инцидент не е имал. Затова в момента учението е насочено за трениране в неспецифична ситуация. При мащабна аварийна ситуация в граничния регион на помощ ще се включват и румънски екипи. За новините на Нова, Наталия Йорданова.